Орехите се накълцват и се смесват с брашното, кафявата захар, бак пулвера, индийското орехче и канелата. Яйцата се разбиват с олиото. Добавя се смесеното с содата кисело мляко и се разбърква. Сухите и течните съставки се смесват. Прибавя се и обелената и нарязана на купчета ябълка. Крема се приготвя, като крем сиренето се разбива с яйцето, захарта, брашното, ванилията и маслото. Форма за торта с дупка в средата се намазва с масло. В нея се сипва половината от кексовото тесто. Отгоре се разпределя сместа с крем сирене и се покрива с останалото кексово тесто. Кекса се пече 30 минути в загрята на 180 градуса фурна. Охлажда се за кратко, изважда се от формата върху решетка и се оставя да се охлади много добре. Захарта за глазурата се карамелизира. Добавя се сметаната и сместа се оставя на котлона, докато карамела се разтвори и соса се сгъсти. След това съда се дърпа от огъня, добавя се маслото и се разбърква. Глазурата се охлажда и кекса се залива с нея.